77, вие сте с Европа сутрин, слушате ни на 105,6 за района на София. А сега отново се фокусираме върху един интересен пакет, така нареченият пакет мобилност, по едно време беше известен и като пакет Макрон. Надълго и на широко сме ви информирали, ако разбира се сте следили програмата ни, гледали сте новините и предаванията ни, как се развиват събитията там. За съжаление, народните превозвачи не в техен интерес, според една много голяма част, да не кажа според почти всички от тях, поне към момента. Този пакет мобилност претърпя някои промени, които към момента са на път да бъдат приети така, както не удовлетворяват в по-голямата си част исканията народните превозвачи. Оказва се обаче, че част от предложените промени вътре в този така наречен пакет мобилност не удовлетворяват и превозвачи от Западна Европа, а не както до сега си мислехме, само страни от така нареченият бивш източен блок. Оказва се, че Франция, Италия също имат съображения. Дори в Холандия някои профсъюзи на работниците са готови на протестни действия, а някои дори вече изразиха и направиха такива действия съвсем ефективно. Срещнаха се с органите на реда. Те пък от своя страна си получиха обвинения, че са организирали задръствания заради малко престараване в тази посока. Ама това са странични линии. Една част важна предстои утре. Точно тези промени ще се дискутират в Транспортната комисия на Европейският парламент. И нашите превозвачи, не съм съвсем сигурен дали ще бъдат подкрепени от други за сега, но поне от всичките ни родни евродепутати и от лицето на държавата, включително кабинет и президент, ще протестират утре в Брюксел. Е, кабинет и президент не, но превозвачите да, подкрепени от евродепутатите ни. Взели са си всички решения и разрешения, защото там процедурата е малко сложна, от кметове, пред населените места, през които ще минат и така. Ще имаме човек, между другото, който ще проследи по-важното и ще ни информира и в новините. Ще се постараем и утре в сутрешният ни информационен блок да го включим. Добромир Николов е човекът, който ще бъде нашите очи и уши в Брюксел. Обаче, глухо и плахо се появяват и други гледни точки, че това, което се предлага, щяло да бъде в полза на нашите превозвачи. Не на работодателите, а на самите работници, които возят, които всъщност осъществяват цялата работа зад граница. Тоест ще има някои облекчения и по-добри условия на труд за тях. Все още твърде глухо и твърде плахо се чуват такива. Важното е обаче, че се прокрадват и в медии. Малко по-рано днес ви запознахме с една такава статия, нея има в Дебати. Какво е положението и докъде ще го докараме? Следим и ще видим, защото има и някои процедурни хватки, които могат да бъдат приложени. Не се знае какво точно ще стане с решението, защото то ще зависи от целият Европейски парламент и там има още неясноти. А не се знае дали ще бъде взето точно сега, какво ще става с Европарламента след евроизборите, които са само след няколко месеца, около 5 някъде, и там мъглата започва бавно да пада. Какво мислят на този етап обаче превозвачите? Няма как да пропуснем и този момент, затова Виктор Дремсизов се срещна с един от тях и ето неговата позиция на този етап за сега. Той се казва Николай Рашков. Здравейте, благодаря за поканата. Да, наистина на 10-ти в четвъртък предстои протест, който е абсолютен прецедент, т.е. нещо до този момент подобно не е правено. Той е организиран от наша страна като превозвачи и е подкрепен от евродепутатите, от министъра и от цялото правителство. Мисля, че имахме достатъчно време, за да построим ясна теза относно нашите искания, какво трябва да се случи и как да го постигнем. И какво трябва да се случи? Ами в крайна сметка нашата основна цел е да не позволим пакета за мобилност да влезе в варианта му, в който е. Това включва, ние ще направим всичко възможно с подкрепата на нашите евродепутати, въпросните спорни промени да не бъдат гласувани. Ако в крайна сметка това се случи по един или по друг начин, наша основна цел ще бъде да забавим въпросния пакет, така че той да може да влезе в параметрите на румънското председателство. Какво ще бъде мотото на протеста ви в четвъртък? Все пак има заседание в четвъртък, не е случайен и денят, който е избран. Какви призиви ще отправите срещу пакета за мобилност или по-известния закон Макрон?
Основният призив е един единствен, т.е. наистина трябва да се осъзнае сериозността на въпроса, който се дискутира. Не бива да забравяме, че в България ние говорим за индустрия, която формира около 17% от брутния вътрешен продукт на държавата. В същото време, по последни данни, около 70% от стоките за бита в всяко едно домакинство са превозени в даден момент на камион. От тези камиони повече от половината са такива с източноевропейски регистрации, ако може така да ги наречеме. Това означава, че в крайна сметка, ако ние сме в една индустрия, която е в сферата на услугите, всеки един допълнителен административен разход, който утежнява извършването на нашия бизнес, се прехвърля към крайния клиент. Това е разбираемо в ситуации, в които икономиката претърпява някакви катаклизми, но в положение, в което от една страна сме на прага на един Брекзит, който никой не знае как ще излезе, е абсолютно безмислено да се въвеждат промени и административни регулации, с които биха утежнили бизнеса допълнително. Какви са вашите очаквания от протеста? Ами, смятам, че ние сме длъжни да направим хода, който предстои в четвъртък. Защото, в крайна сметка, ако промените бъдат приети така, както са, това значи абсолютно недвусмислено фалит за голяма част от българския бранш и изнасяне на някаква част от големите фирми в Западна Европа. Никой не печели от нещо такова. Така че наш дълг е да защитим бизнеса, който извършваме и да дадем светлина върху проблем, както пак казах, засяга всички нас. Има ли някакво компромисно решение, на което сте съгласни, някакво нещо, ако бъде премахнато и някаква промяна, която да позволи пакета за мобилност да продължи напред, но и вие да сте доволни? Има ли такова решение, компромис? Ако трябва да влезем в детайли, има няколко спорни точки, които ние от самото начало апелираме за едно единствено нещо. Дискутиране на тези проблеми, внасяне на текстове, които са съобразени с нуждите на индустрията и запазват общия пазар, което е основното ни искане, и позволяването на безпроблемни операции на всеки един, на всяко едно транспортно предприятие. Не бива да забравяме, че четвъртък всъщност не е решителната дата. След дискусиите, които са в четвъртък, ще последва гласуване, след което не съм запознат изцяло с точната процедура, но са няколко стъпки, след което трябва да влезе въпросния пакет. Фактически сигнализирате с този протест, че ви има, че има проблеми, че искате да се разреши. Точно така. Това е първата стъпка. Първата стъпка, ние трябва да заявим ясно нашите искания. Оттам нататък сме готови вече да се борим до край. Ако ви върна към този прецедент, както казахте, превозвачи с чартерни самолети, два заминават от България до Брюксел. Как се стигна до това и как взехте това решение все пак? В процеса на дискутиране на самата теза, която не е от вчера, в процес на две години тече дискусията относно този пакет, във всеки един момент тя е на моменти доста хаотична. Първо биват приети едни текстове, които след това се сменят, които по един или по друг начин. Примера с това беше в даден момент, първо искаха да... Във въпросния проект се появиха текстове, в които искаха шофьорите на българските камиони да се прибират до България. По същия начин обаче, защо българските шофьори, които работят за западни фирми и техните работодатели не са задължени да им купуват билети да се прибират обратно? Или защо човек от друга професия с българско гражданство, който работи в Западна Европа, също не се прибира в България? Това навява идеята за систематичен и целенасочен натиск върху нашия бизнес, така че той да може да бъде ограничен и лимитиран, с цел подпомагането на западноевропейските такива. И на финала оптимист ли сте да има положителна развръзка, протеста? Знаем какво се случи на 17 май. Имахте протест, когато беше срещата с Западните Балкани. Тогава Макрон отстъпи, после пак направи крачка напред. Оптимист ли сте за всичко това, което ще се случи след четвъртък, 10 януари? Да, аз продължавам да бъда оптимист, както още от самото начало. Смятам, че наистина има трезвомислещи хора, които биха могли да вземат правилните решения. Ние сме длъжни да изкажем нашата позиция и да защитим бизнеса, който имаме до край. Така, това е позицията на превозвачите към момента. Виктор Дремсизов разговаря с Николай Рашков. Утре пак да ви напомня, Транспортната комисия на Европарламента разглежда пакета мобилност. Екипът ни е в Брюксел и очакваме
по-важното оттам с директни включвания. И в сутрешният ни блог, разбира се, и в новините след това, така че не пропускайте и утре програмата ни, ако тази тема е важна за вас. Ако не, има други, които също ще бъдат важни и ще следим. Сега от спорта, след това новини и поглеждаме към ситуацията с либийският кораб. Казуса, който от частноправен характер започва да придобива един друг неприятен за нашата държава характер. Останете с програмата ни.